Здравейте, скъпи зрители и абонати на канала! Днес ще говорим за една изключително важна и животрептяща тема, която засяга десетки, а вероятно и стотици хиляди български пенсионери. Информацията, която предстои да чуете, е буквално критична и може да промени ежедневието ви, както и да облегчи финансовото ви положение. Много от вас са чували слухове, че предстоят някакви надбавки за пенсионерите, но детайлите остават мъгляви. Аз съм тук, за да разсея тази мъгла и да ви представя цялата истина без заобиколки. Прието е, всеки пенсионер може да получи надбавка, но има едно ключово условие, което ако не спазите, ще останете без тази допълнителна финансова подкрепа. Моля, не пропускайте нито секунда от това видео, защото всеки детайл е от значение. Веднага натиснете бутона "Харесвам" и под видеото и се абонирайте за канала, ако все още не сте го направили, за да не пропускате бъдещи важни новини. Ясно е, че животът на пенсионерите в България е изпълнен с предизвикателства. Досегашната система за пенсионно осигуряване, въпреки всички индексации и увеличения, често не успяваше да осигури достоен стандарт на живот. Много възрастни хора бяха принудени да избират между лекарства и храна, да се борят с растящите цени на режийните разходи и да разчитат основно на минималните си пенсии. Системата беше предимно автоматична, след като веднъж ви бъде отпусната пенсия, всички индексации и актуализации се случваха служебно, без да е необходимо да предприемате допълнителни действия. Единствено при определени обстоятелства, като например промяна на група инвалидност или други лични данни, се изискваше вашето активно участие. Това създаваше усещане за пасивност и очакване, че държавата автоматично ще се погрижи. Мнозина бяха свикнали просто да получават парите си и да не се интересуват от нови програми или възможности за допълнителна подкрепа, предполагайки, че ако има нещо, то ще им бъде изплатено автоматично. Какво обаче се промени сега? И защо е толкова важно да сте активни? Новото решение, което е вече прието и е в сила от началото на текущата година, не е просто поредната индексация на пенсиите, която се случва автоматично. То представлява въвеждането на специална целева социална надбавка, насочена към най-уязвимите групи пенсионери. Тази надбавка не е универсална и не се начислява служебно на всеки пенсионер, само защото е пенсионер. Тя е предназначена да осигури допълнителна финансова подкрепа на онези от вас, които са изправени пред по-сериозни финансови затруднения, често живеят сами и имат ниски доходи. Ключовата промяна е, че за да получите тази надбавка е необходимо да подадете изрично заявление и да докажете, че отговаряте на определени условия. Това е голямата разлика и именно тук се крие едното условие, за което говоря още от началото на видеото. Не чакайте някой да ви я даде, трябва да я поискате и да докажете, че имате право на нея. Тази промяна в подхода е важна, защото прехвърля част от отговорността върху самите пенсионери да търсят и да се възползват от предоставените възможности. Държавата в лицето на компетентните институции е осигурила средства, но изисква проактивност от ваша страна, за да достигнат те до правилните хора. Сега нека разгледаме в детайли какво точно трябва да знаете, кой трябва да се притеснява, че може да пропусне тази възможност и кой по всяка вероятност ще се възползва от нея. Тази нова социална надбавка е насочена към пенсионери, чието доходи са под определен праг на бедност, установена за страната или които живеят сами. Нека да разясним всяка от тези точки. Първо, ниски доходи. За да имате право на тази надбавка, вашият общ доход за предходния месец, включително пенсията, други социални помощи, ренти, наеми и всякакви други източници на финанси, не трябва да надвишава определена сума. Тази сума се определя ежегодно с акт на Министерския съвет и обикновено е обвързана с линията на бедност или минималния гарантиран доход. За настоящата година, например, прагът може да бъде фиксиран на 500 лева на човек или друга конкретна стойност, която трябва да проверите в официалните източници или в Агенцията за социално подпомагане. Ако сте пенсионер, който получава минимална пенсия или пенсия близка до минималната, шансовете ви са много големи. Например, ако вашата пенсия е 450 лева и нямате други доходи, вие сте потенциален бенефициент. Но ако вашата пенсия е 600 лева и това е единствения ви доход, е възможно да не отговаряте на условието, ако прагът е 500 лева. Това е изключително важен момент, защото много хора смятат, че щом са пенсионери, автоматично имат право. Не е така. Доходът е ключов критерий. Второ, условието живеещи сами. Това е една от най-честите причини за затруднения при възрастните хора. Когато човек е сам, всички разходи по домакинството, ток, вода, отопление, храна, лекарства се поемат само от един бюджет. Това прави финансовото бреме много по-тежко в сравнение с семейство от двама пенсионери, които споделят тези разходи.
Затова, ако сте пенсионер, който живее сам в домакинство, без други членове на семейството, независимо дали става въпрос за деца, внуци или съпруга, вие имате право на тази надбавка, при условие, че покривате и критерия за нисък доход. Какво означава живеещи сами от юридическа гледна точка? Това означава, че на посочения от вас адрес по лична карта, където е и постоянния ви адрес, не са регистрирани други лица. Или ако са регистрирани, те не живеят фактически там и могат да бъдат декларирани като такива. Имайте предвид, че институциите ще проверят това чрез справки в регистъра на населението. Не е достатъчно просто да кажете живея сам, трябва да е доказано. Например, баба Мария, която е на 78 години, получава пенсия от 470 лева и живее сама в апартамента си в Пловдив, със сигурност отговаря на условията. Синът ти, макар и с постоянен адрес там, живее от години в чужбина и баба Мария може да декларира това, подкрепено с адресна регистрация на сина и в чужбина или други доказателства. От друга страна, дядо Петър, който живее с съпругата си, също пенсионерка, макар и двамата да имат ниски пенсии, може да не отговаря на условието живеещи сами, тъй като те формират домакинство от двама души, чието общи доходи ще бъдат разглеждани. Въпреки това, ако общият им доход на член от домакинството падне под определен праг, те могат да имат право на други видове социални помощи, но не и на конкретно тази надбавка, която е за живеещи сами. Ето няколко конкретни примера, за да стане още по-ясно. Пример 1. Гежа Иванова, 72 години, пенсия 480 левета, живее сама. Няма други доходи. През предходния месец е получила само пенсията си. В този случай Гежа Иванова попада изцяло в целевата група. Нейната пенсия е под условния праг от 500 лев и тя живее сама. Тя трябва активно да подаде заявление. Пример 2. Ген Георгиев, 68 години, пенсия 550 лев, живее сам. Допълнително получава 50 лев. Наем от гараж, общият му доход е 600 лев. Ако прагът на нисък доход е 500 левета, Ген Георгиев няма да отговаря на условията за тази конкретна надбавка, тъй като доходите му надвишават определения праг, въпреки че живее сам. В този случай той няма да получи надбавката. Това е един от случаите, когато всеки пенсионер звучи обещаващо, но реалността на условията променя нещата. Пример 3. Семейство Петрови и двамата пенсионери съответно на 70 и 69 години. Общият им доход от пенсия е 900 лев. Те живеят заедно. В този случай те не отговарят на условието живеещи сами. Въпреки че може да имат финансови затруднения, те ще трябва да търсят други форми на социално подпомагане, предназначени за домакинства, а не за индивидуални живеещи сами пенсионери, за кого тази надбавка е малко вероятно да се отнася. За пенсионери с високи пенсии, за пенсионери, които освен пенсията си имат и други значителни доходи, например от наеми, дивиденти, други обезщетения, и за тези, които живеят в едно домакинство с други лица, независимо дали те са пенсионери, работещи или студенти, освен ако не могат да докажат, че тези лица не допринасят за домакинския бюджет или са студенти, безработни, без собствени доходи, което е по-сложен казус и изисква допълнителни доказателства. Сега преминаваме към втората ключова част – изключенията от правилата, потенциалните подводни камъни и някои неочевидни нюанси, които могат да ви изиграят лоша шега, ако не сте информирани. Както често се случва с всяка нова мярка, дяволът е в детайлите. Първи подводен камък – деклариране на доходи. Не е достатъчно само да посочите размера на пенсията си. Трябва да декларирате всички доходи за предходния месец. Това включва, както вече споменах, наеми, лихви от депозити, ако са значителни, дивиденти от акции, доходи от продажба на имоти или други активи, ако са реализирани през месеца, за който се декларира, дори еднократни изплащания или обезщетения. Ако не декларирате всички доходи или предоставите невярна информация, това може да доведе до отказ на надбавката, а в някои случаи до санкции, ако се установи умишлено укриване. Социалните служби имат достъп до различни бази данни, включително тези на Националната агенция за приходите и Националния осигурителен институт, така че е най-добре да бъдете напълно прозрачни. Например, ако Гежа Петрова получи еднократно плащане от застраховка през месеца, за който подава заявление, тя трябва да го включи в декларираните си доходи, дори ако то не е повтарящо се. Не е нужно да го забравя само защото е еднократно. Втори подводен камък – доказване на живеещи сами. Вече споменах, че е важно не просто да кажете, а да докажете, че живеете сами.
Ако на адреса ви по лична карта са регистрирани други лица, но те не живеят фактически там, ще трябва да предоставите допълнителни доказателства. Такива могат да бъдат служебна бележка от работодател на тези лица, че работят и живеят на друг адрес, договор за наем, който те са сключили за друго жилище, документ, удостоверяващ пребиваване в чужбина, ако са емигранти, или дори нотариално заверена декларация от тези лица, че не живеят на вашия адрес и не формират общо домакинство. Бъдете готови, че социалните работници могат да извършат и посещения на място, за да установят фактическото положение. Това не е рядкост и е стандартна практика за проверка на достоверността на данните. Не се притеснявайте от такова посещение, стига да сте заявили истината. Трети подводен камък – срокове и периодичност. Тази надбавка обикновено не се отпуска безсрочно. Често е с определен срок, например за 6 или 12 месеца, след което трябва да подадете ново заявление и отново да докажете, че отговаряте на условията. Това е така, защото финансовото ви положение или ситуацията с домакинството ви може да се промени. Не забравяйте да следите сроковете. Ако срокът изтече и вие не подадете ново заявление, надбавката ще бъде спряна, дори ако продължавате да отговаряте на условията. Например, ако Ген Колев е получил надбавка за 6 месеца, той трябва да подаде ново заявление през 5-я месец, за да осигури непрекъснатост на плащанията, ако продължава да има право. Това е активност, която е необходимо да поддържате. Четвърти подводен камък – ефект върху други социални помощи. В някои случаи получаването на тази нова надбавка може да повлияе на правото ви да получавате други видове социални помощи или облекчения. Тъй като тази надбавка се счита за доход, тя може да повиши общия ви деклариран доход и да ви извади от правото за други помощи, които също имат прагове на доходи. Винаги проверявайте какви са последствията. Консултирайте се с социален работник в Агенцията за социално подпомагане, за да получите цялостна картина за вашето конкретно положение. Попитайте изрично, ако получа тази надбавка, ще загубя ли правото на посочете друга помощ, която получавате? По-добре да сте информирани предварително, отколкото да имате неприятни изненади. И един неочевиден нюанс. Понякога, дори ако имате висок доход, можете да имате право. Това е в случаите, когато доходите ви надвишават прага, но имате изключително високи, доказани и неотложни разходи. Например, за лечение на тежко заболяване или за скъпи животоподдържащи лекарства. В такива случаи социалните работници могат да направят индивидуална преценка. Това е по-скоро изключение и изисква много сериозна документация и често подаване на молба-декларация за отпускане на еднократна социална помощ, но е важно да знаете, че такава възможност съществува в определени извънредни ситуации. Не разчитайте на нея като правило, но ако сте в крайна нужда, консултирайте се. Сега към най-важната част, какво трябва да направите, конкретните стъпки, за да получите тази надбавка. Няма място за колебание, действайте веднага. Стъпка 1. Информирайте се за точните критерии. Първо и преди всичко трябва да разберете какъв е актуалният праг за доходи и дефиницията за живеещи сами за текущата година. Тази информация можете да намерите на официалния уебсайт на Агенцията за социално подпомагане, АСП, да се обадите на информационния им телефон или най-добре да посетите най-близката дирекция социално подпомагане, ДСП във вашия град или населено място. Не се доверявайте на слухове от съседи или на неточна информация от интернет. Вземете информация от първоизточник. Стъпка 2. Подгответе необходимите документи. Ето един списък с основните документи, които най-вероятно ще ви бъдат поискани. Вземете си лист и химикал и си запишете. Лична карта или друг документ за самоличност. Документ, удостоверяващ размера на пенсията ви за предходния месец, например извлечение от банка или служебна бележка от НОИ, декларация за всички други доходи, наеми, лихви и ткара за предходния месец. Ако нямате такива, декларирате, че нямате. Документ за адресна регистрация може да бъде част от личната карта или отделно удостоверение. В случай, че на адреса ви по лична карта са регистрирани други лица, но те не живеят фактически там, ще са ви нужни доказателства за това. Напречена адресна регистрация в чужбина, договор за наем на друго жилище, декларация от тези лица, както вече обсъдихме, банкова сметка, по която желаете да получавате надбавката. Възможно е да ви поискат и други документи, като например медицински експертизи, ако имате някакви особени здравословни състояния, които влияят на разходите ви, макар и по-скоро за други видове помощи. Стъпка 3. Попълнете заявление декларация. След като съберете всички документи, отидете в най-близката дирекция социално подпомагане. Там ще получите формуляр на заявление декларация, попълнете го внимателно.
Ако имате затруднения, помолете служител на БСП за помощ. Те са длъжни да ви съдействат. Уверете се, че всички полета са попълнени коректно и че сте декларирали истината. Стъпка 4. Подайте заявлението и запазете входящ номер. След като попълните и подпишете заявлението, подайте го заедно с всички необходими документи. Служителят ще ви издаде входящ номер или ще подпечата копие от вашето заявление. Задължително запазете този номер или копие. То е вашето доказателство, че сте подали документи и с него можете да проследявате хода на преписката си. Стъпка 5. Изчакайте решение. Социалните служби имат определен срок, в рамките на който трябва да разгледат вашето заявление и да вземат решение. Този срок обикновено е до 1 месец. Ако има нужда от допълнителна информация или проверка на място, те ще се свържат с вас. Бъдете на разположение. Стъпка 6. Получаване на надбавката. Ако вашето заявление бъде одобрено, ще получите писмено решение и надбавката ще започне да ви се изплаща по посочената от вас банкова сметка. Ако бъде отказана, ще получите мотивиран отказ, който можете да обжалвате по административен ред, ако смятате, че решението е несправедливо. Не отлагайте. Всяко забавяне е пропусната възможност да получите заслужена финансова подкрепа. Тази надбавка е създадена, за да помогне на тези, които най-много се нуждаят от нея. И така, скъпи приятели, надявам се, че успях да ви предоставя изчерпателна информация за тази нова и толкова важна надбавка за пенсионерите. Не забравяйте, прието е, всеки пенсионер ще получи надбавка, но има едно условие. И това условието е вашата активност, информираност и проактивно действие. Не чакайте, а действайте. Идете в дирекция социално подпомагане още утре, разпитайте, съберете документите и подайте вашето заявление. Споделете това видео с всеки пенсионер, когото познавате, с вашите баби и дядовци, родители, съседи и приятели. Тази информация може да бъде жизнено важна за тях. Кажете ми в коментарите какво мислите за тази мярка, дали вече сте подали заявление или имате други въпроси. Аз чета всички ваши коментари и се опитвам да отговарям на тях. Не забравяйте да натиснете бутона "Харесва ми", ако видеото ви е било полезно, и се абонирайте за канала, за да останем свързани. До нови срещи!